Аз като крайен потребител на информация, всъщност се си мисля, че надниквам зад завесата, но се оказва, че последните 4 години съм бил много потиснат и откакто минаха изборите в САЩ, се започна да се диша. Да. При тебе, какво ще кажеш? Така ли беше? Абсолютно. Сега излизат много интересна поредица от материали в различни американски медии. В Ню Йорк Таймс излезе една поредица, че може би сме се объркали, т.е. те големите медии, всички експерти, относно нещото, което промени живота на всички, в случая пандемията. Нали? Начинът, по който се потисква информацията. Същото и за активизма, същото и за финансирането, същото между другото за климатичните промени. Не, че климата не се променя, той се променя откакто съществува планета Земя, разбира се. И откакто има климат. Но дори Бил Гейтс се отказва. Мисля, че експерти като Боян Рашев в България, които аз следя за енергийни и финансови анализи, и други хора споделиха тази информация, която пак е от американска медия, в която се казва как всъщност Бил Гейтс тихомълком се оттегля от тези кауси и ще пренасочва вниманието си. Тоест, наистина се случва едно отпушване, такова малко едни хора, които са потискали и информация и истина, почват леко гузно виновно да казват, знаете ли, може би леко не бяхме прави, объркахме се, моля ви. Предполагам, че и в България сходни процеси ще се случат, но тук е малко по-различно. Тук има малко по-примитивно криминален характер политическия живот. И затова не трябва да изпадаме в капана винаги да поставяме знак за равенство между процесите, например, в Северна Америка, дори Западна Европа и в България. Тук със сигурност имаше проблем с тези гигантските привнесените теми и идеологии, но си имаме тия местни проблеми, които за съжаление се виждат всеки ден. Но това е като скоба. Но със сигурност споделям твоето усещане за едно отпушване, отпускане, едно махане на завесата, дори ако искаш он скандал в Белия дом с Зеленски. Излезе информация, че сходни разговори имало в рамките на администрацията на Байден. Казвали са му, това не може да стане. Опитвали са се по същия начин да обясняват как стоят нещата, според официални информации, но след това излизат за република и всичко окей. Докато това, което се случи, не беше лицеприятно в овалния кабинет с Джей Ванс, Марко Рубио само си мълчеше, Тръмп, Джей Ванс и Зеленски скандала, но това де-факто беше, може би, необходимо, горчиво сваляне на маската и да се покаже всъщност как се случват нещата и какви преговори. Тоест болезнено прозрачно беше. Даже някой беше дал информация, беше изчислил примерно в първите 2 месеца на колко общо въпроса журналистически, на пресконференция, на среща с медии, докато чакат хеликоптера, на колко журналистически въпроси отговорил Байден в първия си месец преди 4 години, когато встъпи в длъжност, и сега Тръмп. И примерно Тръмп е отговарял на около 15 пъти повече въпроси, отколкото Байден. Тоест, със сигурност това, което може да кажем, с всички проблеми, които може да се случат в рамките на тази администрация, в рамките на това пренареждане на този нов глобален ред, е, че в момента имаме едно ниво на прозрачност, което идва от най-могъщата държава, каквото нямаше допреди това. Със сигурност.